Здравейте, приятели на Дечко БГ! С много от вас вече се познаваме. За тези, които ме виждат за първи път, аз съм доктор Ангелова от град Бургас. Педиатър, работя като общопрактикуващ лекар в медицински център Света София. Тема на днешната ни лекция е БЦЖ ваксината, т.е. имунизацията против туберкулоза. Какво представлява туберкулозата? Това е хронична бактериална инфекция, която в зависимост от имунната защита на индивида остава локализирана и безсимптомна или води до прогресивно развитие на клинично проявено заболяване, засягащо различни органи и системи – белодробна или извънбелодробна форма на туберкулозата, втората по-често с неблагоприятен изход. Причинителят Mycobacterium tuberculosis прониква в организма по въздушно-капков път, влиза в дихателната система, достига до белия дроб и там се локализира първичната инфекция. Заболяването може да се развие, но може и спонтанно да претърпи обратно развитие, т.е. да не се прояви клинично и това зависи от имунната защита на самия индивид. Много по-рядко инфекцията по кръвен път може да се разпространи до различни органи и системи, да предизвика хронично дисеминирана форма на туберкулоза, казах вече с неблагоприятен изход, могат да се засегнат менингите на главния мозък, костите, ставите, урогениталния тракт. Интервалът между първичната инфекция и заболяването има различна продължителност от няколко седмици до няколко години. Основната част от възрастните пациенти с туберкулоза са прекарали инфекцията като деца. И в резултат на различни външни и вътрешни причини инфекцията се реактивира и се проявява като клинично проявено заболяване. Лошите битови условия, недоимъчното хранене, хронични заболявания като диабет, разпространението на спин инфекцията, приложението на имуносупресивна терапия са едни от факторите, които могат да доведат до развитие на заболяването. Нелекуваната туберкулоза е хронично рецидивиращо заболяване. Преживеемостта на пациентите с туберкулоза в страните с нисък жизнен стандарт и лоши битови условия не е повече от 2 години и половина след инфектирането. Значение за разпространението на заболяването и в развитите страни се отдава основно на спин инфекцията. Ежегодно в света заболяват около 8 милиона нови пациенти с туберкулоза и повече от 3 милиона загиват от туберкулозата. Източник на заразата са болните, най-често възрастни или младежи с белодробна форма на туберкулоза, които отделят Mycobacterium tuberculosis при кашлица. Бактерията е локализирана в аерозолните частици при изкашляне и податливите пациенти поемат по въздушно-капков път тези бактерии. Децата с туберкулоза в епидемиологично отношение не представляват голяма опасност поради липсващата или с слаб интензитет кашлица, т.е. количеството на отделените микобактерии от тях е незначително и не водят до заразяване на околните. В отговор на първичната инфекция с Mycobacterium tuberculosis в организма започва да се развива имунитет. Клиничен израз на този имунитет е позитивирането на туберкулиновата проба на манту, която може да се наблюдава както при заболяване, положителна е и при успешна имунизация с БЦЖ ваксина. Формирането на специфичен гранулом в белия дроб ограничава разпространяването на причинителя и предпазва от активиране на инфекциозния процес. Значението на забавената свръхчувствителност за имунната защита на организма логично обосновава перспективността на тактиката за предпазване от туберкулоза
чрез имунизация с живи атенуирани ваксини. Самият микобактериум туберкулозис е открит през 1882 година от Кох и веднага започват работа по създаване на ваксина. БЦЖ ваксината е получена от вирулентен щам на микобактериум бовис, атенуиран, т.е. отслабен, след дългогодишно култивиране от Калмет и Жерен в Пастьоровия институт във Франция. За първи път ваксината е приложена на хора през 1921 година. Съвременните БЦЖ ваксини са многобройни и всички те са изведени от оригиналния щам, но се различават по културелните си характеристики и по активността си при индуциране на туберкулиновата свръхчувствителност. Тези различия са свързани с генетични промени във ваксиналните щамове, с особености в технологията на производството, методите и начини на приложение на БЦЖ ваксините. С цел да се осигури безвредност и ефективност на ваксините, които се прилагат в различните страни, от Световната здравна организация са разработени и периодично се осъвременяват задължителните изисквания, на които трябва да отговарят ваксините. Едни от основните изисквания са ваксината да се приготвя от щам с документирани качества и да бъде в лиофилизиран, т.е. в сух вид. Неколкократно са проведени контролирани епидемиологични опити, в които е определена ефективността на различните еталони БЦЖ ваксинални препарати. Резултатите показват, че защитният ефект на БЦЖ вакцинацията е най-голям в 60-90% по отношение на най-тежките генерализираните форми на туберкулоза, дисеминираните с разпространение в главния мозък и урогениталната система. Имунитетът след имунизация се развива след около 6 седмици и защитава организма от хематогенна разсейка на проникналите в организма туберкулозни бактерии, т.е. намалява риска от заболяване при първичната инфекция и риска от заболяване, дължащо се на активиране на инфекцията. Продължителността на имунитета след БЦЖ ваксинация е значителна. Определени изследвания доказват, че това е от около между 12 и 23 години след имунизацията. В различните страни се прилагат различни имунизационни схеми. Световната здравна организация препоръчва първата имунизация да се прилага на 48-я час след раждането, т.е. в родилния дом децата да бъдат изписани след като бъдат имунизирани с вътрекожно приложение на 0,1 мл. От БЦЖ ваксината. Вътрекожното инжектиране е признато от Световната здравна организация като най-подходящ метод за приложение на БЦЖ ваксината. Този метод се прилага още от 1927 година. За инжектиране е определен долния край на делтоидния мускул на лявата ръка, като по този начин са сведени до минимум страничните ефекти от приложение на ваксината. Килоидни цикатрикси, разизвявания, ангажиране на надключичните лимфни възли. При това приложение на делтоидния мускул се ангажират и то в неголяма степен лимфните възли в мишницата, т.е. аксиларно. И се избягва опасността от лимфогенна разсейка на ваксината с голямо ангажиране на лимфните възли. При вътрекожното приложение на живата БЦЖ ваксина, на мястото на инжектирането се появява папула след 2-3 седмици, която може да се разизви след 6 до 8 седмици и към края на третия месец се образува белек. Наличието на белек на инжекционното място се приема като доказателство за проведена ваксина. Резултатът и размерът на белега е в тясна зависимост от дозата на приложената ваксина, но може да бъде повлиян и от други фактори, като техниката на инжектиране, например. При неправилно подкожно инжектиране, белег може да не се наблюдава. Върху размера на белега
могат да оказват влияние и възрастови и расови особености в реактивността на индивида, като склонност за образуване на големи цикатрикси, а също и особености на вакциналния щам. Приема се, че има връзка между наличието на белег и защитният ефект от вакцинацията. Не може да се очаква добър ефект от вакцинация, която не е извършена с необходимата техника и не е довела до образуване на белег. От друга страна, липсата на белег може да е свидетелство и за неадекватен имунен отговор на вакцинирания. За измерване на забавената свръхчувствителност като проява на имунния отговор към БЦЖ ваксината служат кожните туберкулинови тестове. Пробата на манту е общо приета за тази цел. При нея 0,1 мл, съдържащ 5 международни единици ППД, причистен протеинов дериват, се инжектират в горната 1/3 на дясната предмишница. Резултатът се отчита на 48 до 72 час. За положителна проба се отчита инфилтрат с големина над 5 мм. Размери от 0 до 5 мм включително се приемат за отрицателни и налагат приложение на БЦЖ ваксина. Самата БЦЖ ваксина трябва да се приложи до 15-я ден след провеждане на пробата на манту. Положителната проба на манту у вакцинираните деца се използва като показател за антигенната активност на ваксината. БЦЖ ваксината, която се провежда и прилага в България, представлява лиофилизиран препарат и съдържа в една имунизационна доза от 0,1 мл разтворена ваксина от 1,9 до 6,5 милиона живи единици БЦЖ. БЦЖ ваксината е жива ваксина. Необходимо е да се съхранява в хладилник при температура от 6 до 8 градуса и да не се позволява пряко слънчево въздействие върху ваксината. Слънчево и светлинно въздействие. БЦЖ ваксината, която се произвежда и прилага в България, отговаря на всички изисквания на Световната здравна организация. Тя е предназначена за имунизация и реимунизация от 48-я час след раждането. До края на втория месец от раждането се прилага без предварителна проверка на туберкулиновата чувствителност с пробата на манту. След тази възраст ваксината се прилага задължително след проверка на туберкулиновата чувствителност. Имунизационната схема в нашата страна включва първа или нулев прием на 48-я час след раждането. Новородените се имунизират в родилното отделение преди изписването им. При наличие на противопоказания, които не са отпаднали до края на втория месец, вакцинацията се прави след задължителна проба на манту. В детската консултация между 7-я и 10-я месец ние педиатрите отчитаме наличието или не на белег на лявото рамо на бебето. При наличие на белег всичко е нормално, това значи, че детето е имунизирано. При отсъствие на белег, задължително след прилагане на проба манту, на отрицателните се поставя БЦЖ ваксина, а на положителните нищо не правим. Следва възрастта ученическата, когато на 7, на 11 и на 17 годишна възраст, отново след задължителна проба на манту, с отчитане на положителна или отрицателна реакция на отрицателните, се прави ваксина, така както казахме, вътрекожно на левия, в долния край на левия делтоиден мускул. БЦЖ ваксината се инжектира строго вътрекожно, отвладееш тази техника медицински персонал. При разтварянето и приложението на ваксината се следват стриктно указанията на производителя. Според препоръките на Световната здравна организация на имунизация с БЦЖ ваксина не подлежат единствено болни с активна форма на СПИН, бременни и пациенти с имунодефицитни състояния.
Децата с отложена БЦЖ ваксина се обхващат след отпадане на противопоказанията. Сериозни нежелани реакции на мястото на приложение на БЦЖ ваксината могат да се наблюдават много рядко и при неправилна имунизационна техника. Могат да се наблюдават обширни разизвявания 10-20 мм, килоидни изменения и студени абсцеси. Леко изразените лимфни възли в съседство не се считат за осложнение. За да се намали рискът от лимфаденити, се препоръчва да се избягва инжектирането на друга ваксина на същата ръка през следващите 3 месеца. БЦЖ ваксината е съвместима с всички останали ваксини, включени в имунизационния календар. Когато се прилага с жива ваксина, това става едномоментно на различни места или се изчаква 30-дневен интервал между различните ваксини. Най-често задавания въпрос от майките в детската консултация е когато след първия месец забележат малката язвичка на лявото раменце на детето. Обясняваме, че това е нормалната БЦЖ реакция следствие на приложение на БЦЖ ваксината. Въпросът, който задават, е колко време ще продължи това. Това е различно, зависимост вече казах от различната реактивност на различните индивиди. Може да бъде до края на втория месец, но в по-протрахирани случаи може да продължи и до към края на шестия месец. Същото важи и за имунизацията, която се прилага и на учениците. Между втория и шестия месец след имунизацията очакваме да се появи тази папулка, която да се разизви, да секретира, но в този случай нищо не се прави. Препоръчваме една суха марличка, да не се стиска, да не се изцежда, за да не се получат други по-нежелани странични реакции. Драги приятели, проблемът с туберкулозата не е отпаднал. Преди години смятахме, че жълтата гостенка си е заминала. Но по данни на Световната здравна организация, туберкулозата отново се проявява в целия свят. По данни на бюлетина на РЗИ и Бургас, от началото на годината ние имаме нови 10 случая на туберкулоза. Така че, колегите, трябва да мислим за нея. Една дихателна инфекция, която обикновено обвиняваме, че е бронхит или пневмония, винаги трябва да имаме едно на ум, че туберкулоза има и туберкулозата не трябва да се изпуска от нашия поглед. Това зависи и от родителите, които задължително трябва да водят децата на прегледи, да се имунизират по имунизационните схеми на нашия имунизационен календар, тъй като по този начин се поддържа имунния статус на населението и при здрави имунизирани деца по-нататък ние няма да имаме болни, младежи и възрастни с туберкулоза. Благодаря за вниманието.